Какво е жена? Бати въпроса. Какво е жена? Какво е жена? Жена? Какво е жена? Вещество, Жената е всичко. Жената е най-великото нещо създавано някога. Жената е нежния пол, тя трябва да е обгрижвана от мъжкия. Тази, която държи според мен света, защото ако няма жени, светът няма да съществува. Това не знам. Жената е тази, която трябва да подкрепя мъжа. Аз ще да кажа също като нея. Жената е основата. това, което искаш да правиш нещо с него, но постоянно ти трови нервите. Нещо подобно на кредит. I think that being a woman is very hard. Let's start from there. Being a woman, you should act like a woman. Какво е жена? Какво е жена? Act like a woman. Act like a woman. I don't know. Не знам. Не знаеш? Окей. Нежно същество, което е много по-нависоко от мъжа в обществото като цяло. Стигнахме до същество, добре.